Виндър, чекпоинт, чекпоинт, чекпоинт! Чекпоинт! Не! Не! Гайс, Уиндъра ще е с вас също. Поне ще имате подкрепа. Виждам Джорджо. Къде е Джорджо? Ники! Миро да не... О, Миро го джъмпна. Миро го джъмпна, само за да умре. Айде, Уиндър вече е също с вас. Беге. Миро! Фантома мина ли го? Не. Давай, Миро, степ съм. Степ съм, Миро. Степ съм. Давай, ще го минеш ли? О, добре, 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 добре. Как да го направя? Чай. Динко. Значи, трябва тук да се съсилиш, скочиш и веднага да заражиш shift. 2000 years later. Чакай, Миро. Миро? Много добре го направи. Бра, аз падах на първото. Слабак. Давай, Динко. Знам, че можеш. Не го можеш. Давай, Миро. Уиндъре, давай. Виждам Ден. О, Миро. Да видим дали ще го скочи тук. Да, Миро го. Сега да видим дали ще мине тези блокче. Не. Не! О, Миро пак го джампна. Аз съм про вече. Няма да... Забрави каквото казах. Е забрал, окей. Уиндъре... Не го стреляй! Не го стреляй! Какви са те стрели, бе? Динко ги стреля! Съм аз. Добре, искаш ли сега да го мина? Край. Давай, Динко. Беги. Няма да Можеш. Да се опитай да го стреляй, ей. О, бе! Какво се опитай? Давай, Уиндъре. О, Уиндъра го мина! Изтупен. Уиндъра спечели ли? Не. Се мине този джамп. Браво, Миро. И аз- Добре, бе, как ти терорист също време паднахте в лава, бе. Миро, ти си скилнат. Не съм ли скилна? Не. Не. Аз това го сванах, аз се правя. Вързам, че... Миро се ядоса. Миро се ядоса. И аз се О. Добре, джампва ги и пада. Миро го джампна. Миро рейдж квитна. Кога? На, единко е с тъчпад. Фак. Двамата падахте на едно и също време. Бегай, бе. И как го буса. Ама! Добре, вече знам, че трика вече научих. Трудно. Научих вече трика. Да видим дали си го научил. Опа. Давай, Уиндъре. С теб съм. Миро, ето го. Да. Добре, чакай, Фантомен, давай първо ти. Опа. I'm the leader, I'm the alpha. О, Защо си гол отзади, бе, да те... чакай, дай да гледаме тебе. Знаете ли какво? Ай, ще ви го направя пак по-лесно. Да, ще го направиш по-лесно. Давай ти. Добре, thank you. Защото само ти го минаваш. Не, мале, случай. О! Давай, Миро. О! Поне на второто умре. Не. Ако не бутай, О, Динко го джъпна! Динко го джъпна! Ай, Уиндъра го мина! Не! Какво чакаш? Не, бегал тук. Бегал тук, Не. Давай. Минаваш пет, той го минаваш миналото. Не, Тука съм. Давай.
Абе, аз не съм бебе, бе, тапана. Абе, тика, бе. Тати, тати. Давай. О! Минали го! Да, мина го. Мине. Добре. Добре, толкова е лесно. Мера го мина. Той си гледа, брат, опита, what the fuck. О, Уендъра! Не! Лесно. Гледай, ма. Гледам те. Давай един ко. Давай един ко. Не, тъпата лама ме... Добре. Тъпата лама... Давай, бега тук. Айде. Або Уендъре. Знам, че можеш. Защото съм... Защото съм... Бърже. О, Уиндъра го прави. Динко. Давай, Динко. Ауара. Добре. Ако мина този левел, ще направя всичките диспа. Добре, значи нямах. Добре. Миро, направи ли го? Не. Добре, бе, как падаш? Ауара. Не, бе. Аре, телепортирам ви всички.